Здравейте и добре дошли в днешното видео, в което ще направим едно много готино предизвикателство. Аз срещу брат ми и при всеки гол получаваш 10 кинта в Уинбет. Имаме 3 планирани кръга, като започваме с дуспи с силния крак, дуспи с слабия крак и след това гредички. На всеки гол, на всеки ще се добавят по 10 кинта в сметката. Така че да видим кой ще събере повече пари. И също така да видим кой после ще изкара повече пари. Разбира се, вие ако искате още подобни видеа, не забравяйте да разчупите лайк бутона, да оставите под един коментар и да се абонирате за канала ми, за да ме следите всеки ден. За всички, които не знаят, на 10 август качваме втората част от морето във влог канала, така че ако някой все още не е гледал първата, може да отиде и да го направи. Линк към него ще оставя долу в описанието. А сега да започваме! Много близо. Олег, само на сочност. Бата безобразно. Аз сега ще спустя на сигурен съм. Денино, бе! Знам. Колко станаха? Само две. Ау. Ау, това беше в тебе малко. Да. Та сега ще изпусна. Добре. 5 от 5. Само леко. Те оцели? Да. Карали? Не. Добре. Ей, кара една. Ама аз не мога мръдна тука. Трани вратар. Леле! Та тръгнах на там, обаче не се писах така. А, не. Не, не. Аз си тръгвам. Нищо на мене левия крак не ми е толкова зле. Май. Аба, аз записвам ли? Аз записвам. Не. Аз не мога да го движим тоя крак, камо ли да бием с него. Ти скъсвам булките. Първата фана по топка. 3-2. Добре, аз една така вкарах. Аз не знам къде очаквах. Друга дема се това. Втори опит. 2-1. Четвърти опит. Опа. 4-2.
последна. Пет, три. А? Да. Опа! Та беше бърза. Добре. 5-3. Равно. Айде да направим един бонус. Така, това е четвърта игра бонус. Непредвидена. Готови си? Да. Полеки само. Мамо, мама, да, те ми отива. Уи! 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 Мамо, мама, да. Уи! Уи! Пет-едно плюс изкривена стойка и малко надрана камера. Еми, хикс сме на това последното, само на него, нали? И за да определим кой ще вземе бонуса, от едната дуспа ще трябва да вкараме в другата врата по въздух. И който първи го направи, взима бонуса. Айде да видим. Еми, GG бонус. Стига, бе, много мраза от първия път. Бонуса отива за него. И така, след като приключихме с футбола, е време и да вкараме парите в WinBet. От всичките предизвикателства аз успях да изкарам 120 лева, а той 110. Като той обаче има и бонус, който е цели 70 лева, така че неговата сума става 180. Както виждате, парите вече са вкарани в акаунта и е време да започваме с игрите. А вие, ако искате да получите бонус, може да използвате моят промокод в WinBet, който е HEX. При първи депозит получавате бонус до 100% или 200 лева или евро, съответно ако акаунтът ви е в друга валута. При втори депозит бонус до 50 лева и при трети отново до 100% или 200 лева. Това важи обаче само за нови потребители и разбира се, не играйте казино, ако сте под 18. Добре, избираме седмицата. Слагаме на левче. И започваме. Ау! Това ако се беше свързало, мисля, че щеше да бъде много сладко. Не знам. А да си броим врътките обаче. Втора врътка. Нищо. Дай цъкай по-бързо. Айде да свържим и нещо. Ох, седмици. Аз нищо не разбирам. Но все пак... Давай. Нещо дръгна в началото. О! Колко? 2,80. Ти си наред. Цъкне го два пъти бързо. Леле, това какво е, бе? Още една. О, и ти хвана нещо.
80 стотинки. Браво. Давай. Чакай да си ги записваме печалбите. Опа, едно. А, колко? 6,50. Да. Не е зле. После ще си сметна печалбата на края. Ти реално няма да имаш печалба. Най-вероятно. И последна за мен. Толкова ми беше. Да видим. Може после да вдигнем и... Мале, имаше грант. Аз тия камбанки не ги разбирам какви са. Още една диничка ти трябваше за линия. Още тази и две врътки имаш. И... Толкова, нищо не изкара той. Айде да видим тук какво ще направим. Аз имам бахти късмета! Давай, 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 давай нагоре! Колко са? 20 кинта. 20, кой ми ги дава? Продължаваме. Леле, портокали, линия! Нищо не разбирам. Още 7 кинта, добре. Абе... Може да не съм толкова на загуба аз. Някакъв долар видях. Още един долар и коронка. Още тази и още една врътка имам. Последна за мен. Няма. Остана бе. 3 корони. Три кинта май. Дай само да ти ги запиша. Това втора врътка ли ти беше? Добре, трета. Охо, портокали хвана. Ама и това няма да е много. 3 кинта, 7 станаха. Пак такова хвана, пак 3 корони. Колко ще изкара този път? Май повече от мен. Малко са, малко са. Ако светне целият екран да още 7. 14 кинта до сега. Още 3 врътки имаш май. Толкос. 14 кинта. Добре. От миналата игра изкара само 80 стотинки. За момента е с 14,80. Айде, ние сме. Аз много бързо ги направих, бе. А. 3 грозденца, седмица и камбанка. Повече. 4 лева. Последни две врътки. Набързо. Айде. Леле, можех да направя линия седмици. Ти си. Пак. Ти само по тия 3 корони правиш, бе, човек. Е... Лева. Още две врътки имаш. Още една. А, пак! Този път май ще са повече от 3 лева. Да! 7. 10 кинта още за тебе. Така хора, сега започвам само аз. Сега започвам само аз, правил съм 10 врътки и после е той. Айде. Ние сме. Да видим. Тук ще изчакам за някаква голяма печалба и сменям играта. Ако изобщо взема нещо. Че може и нищо да не взема. Опа! Изкарахме нещо. А, това е малко. Левче. Даже... 2 лева. Охо! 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 Велини коронки! Това трябва да е поне 10. Надявам се. Давай, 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 давай. Десятка, нали? 9. Пу!
Искам нещо повече от 20 кинта и се махам. Тук не са ли две линии? Шест. Още една. Абе. Не е толкова зле, ама това ще е малко. 2 лева. Айде, де. Пак, портокалите. И короните. И скоро май се махам от тая игра, че нещо вече не ми дава. Даже май сега ще бъде добър момент. 6 лева, да. Еми, махам се от тая игра. Колко врътки ти остават? Още 48 врътки имам аз. Ама аз съм изкарал повече от тебе до сега. Каква е разликата? Тука нямам никаква представа. За мен всяка игра е най-съща. О! Хванах 3 кинта. Така, записваме. Това не го видях, ама ще бъде малко. 1 лев сигурно или 2. Врътките ми на мен почти свършиха. 50 стотинки. Та ти се не види. Това трябва да е поне 5 лева. Дано. Охо, повече даже. 5,50. Вече ми остават по-малко 20 врътки. Тук ударихме 2,50 май. Оу, повече! 3 лева, добре. И последна врътка. Айде. Да видим. Нищо. Това бяха, хора, моите врътки. 120 врътки общо. А той има 180 заради бонуса. От които му остават 140. Аз на друга игра обаче иска. Той иска на друга игра, така. Само да му рестартирам каунтъра. И преди да си започна, искам да си сметна печалбата. Реално, моята част беше 120 лева. И от тези 120 лева съм изкарал една секунда. Печалбата ми е 83,80 стотинки. Което не е много печалба. Еми, негов ред е да видим той как ще свърши, защото от 40 врътки е изкарал едва 24,80 лева. Така че ти си по-на загуба за момента, както си тръгнал. Давай, избирай си игра. Айде да го видим. А, първа игра, първа печалба. Само цъкай, че просто ги запишем. Даже знаеш, че направо на калкулатора на него ще му ги записвам. Стой. 80, 14 и 10. Колко изкара? 5 лева. Така. Това ти беше първата врътка. Късмет. Пак детелинки. Тук обаче са май повече. 5 лева. Или? Оу! Бре. Абе, за момента не си никак взел в тази игра. Доста ти даде, трябваше и аз да играя тука. Май се прецаках. Вече са ти под 100 врътки. Аз мисля, че... А! Тя детелинката ти прави другите детелинки. Бре. Може да ми минеш печалбата, между другото, ама ти имаш с 70 врътки отгоре бонус. Още нещо хвана тука. 2 лева. Той така по 2, по 2 и ще ме мине. О, черешка. Но, 12 лева, браво бе. Еми, почти ми мина печалбата, by the way. Оу, оу, бая портокали. 30 кинта. Мале! Добре, категорично ме мина. Аз как си ударих ръката в ръбчето. Ох. Оу, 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 тук хвана 9. Леле.
Близо до 130 кинта е. Абе, ти можеш да излезеш на... напред. Още 5. Гледай го, какво прави. Още хвана. Добре, не спира да му дава за момента. Оп, пак хвана. 2,50. Още 2. Стига, бе. Ама и на тебе ти привършват. Колко имам? Давай, връткай. 17 врътки имаш още. Плюс, минус. Най-вероятно някъде съм изтървал, де, ама това са твърде много врътки и... Може някой път да не съм усетил и да не съм натиснал. Последни 2 врътки имаш. По-бавно. Още 2. Чакай. Давай. И последна. Бум. Еми, не хвана на последната, обаче той. Нали, плюс-минус. Не съм ги... Някъде съм изпускал по 50 стотинки и такива. 150 лева. Което значи, че аз бях на загуба колко? Аз 80 и нещо изкарах. За 120, около 40. Той тръгна доста зле, но пък от 180 ги направи на 150. Та, хора, до тук ще приключваме с това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако искате още подобни предизвикателства, разбира се, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И разбира се, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре.